15 Амор, номер 13 Стрицал Серус и отбор номер 14 Фантазия. Можете малко насам, вие можете да отидете леко на така. Мисля, че това е една от най-трудните дивизии, както за съдействане, така и за съвместна работа. Полагат се наистина много повече усилия да се постигне един отбор, отколкото една двойка, независимо от това дали тя е професионална или аматьорска, така че тези хора също заслужават огромни аплодисменти. Моля за тях. И отново започваме с трето място, с общ резултат 8-0-0. На трето място е отбор номер Маламбо 16. На второ място с 8,13 точки. Между другото, разликата между третия и първия отбор е само 26 десети, което е доста ниска разлика. На второ място с 8,13 е отбор номер 17 Алфредо Стайл. И с общ резултат 8,26. Фантазия! Чудеса между отбор номер... Знаете ли какво е между 13 и 15? 14! Фантазия! Благодаря ви на всички за това, че взехте участие. Както вече казах, подготовката на отбора е нещо наистина много трудно. Желая ви успех в следващите кръгове и съм сигурен, че отново някой от вас ще бъде победител.